Аз на майка на телефон може. О, добре, аз май снимам. Игра на Гарио. Гъс при този звук, бе. Те е Ти добре. не качваш където в YouTube, тъй че. Мога да ги кача. Да, ма не си качил нито един. Да, бе, качих Мати един. ми ще е цето на Сокър Дракона. О, братле, намера сувай. Уха, леко цепи, за което се съжалявам. Но няма какво да направя по въпроса. Тъй, хом, космагони. Ела ми, бе! Омага! О, съм си изтрил Dragon City. Какво? Изтрил съм си Dragon City. Ато виждате, аз съм Ерт. Планетата мага. Голд. Ела ми, бе, кученце. Веднага ми даде 5000. Да, омага. Аз ще си върна Dragon City, тук имам 20. Макнете, бе! Ако се поръча. Да, този, който боботи е Анди, извинявай. Ако още един път ми кажеш истинското име, ще те плампна в... О, да! Омага! Получих някакъв готин дракон. Айде, елам, бе. Няма тагона. Как се казва? Тъй, омага! Данделион дракон. Дай да го видим. И какво е? То за малко да ме изяде. Нека те изяде. Лакни! О, да! О, не! Няма... Ела ми, бе, Турция. Както виждате, аз снимам на телефон. Как да От виждат? Мобизен. Сега ще... Това ще го получа. Айде, Меси, разпръсни се. Ето. Тук има един, който се казва Тъпя, футболист Маси. Не, Роналдо. Роналдо балерината. Да, О, как да. танцува по студиара с едно такова и яде кебабчета и кафтета на време. Да, Стив. Опа. О, ти виж го колко е сладичък. Да, добре, не ме разсейвай, моля та, защото преследвам един, който се скри. Капан. Капана просто. Омага, няма. Омага! Просто го фитни за... You are next. Аз така ще казвам на Гирио. Сега ще се разпрода. О, не. Откъде са 15 000 храна? Ела ми, омага. И това беше краят.